Здравейте, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Roblox Doors, където ще играем Super Hard Mod. Отдавна не сме се пробвали на оригиналният Super Hard Mod и затова днес с Монстъра решихме да се пробваме. А какво се случи, майко мила, ще разберете след като изгледате епизода до край. Дали успяхме да го минем? Няма да ви кажа. Надявам се скоро да пуснат и продължението на оригиналната Doors, за да се забавляваме и там. Ако вие искате още епизоди на Roblox, не забравяйте да счупите лайк бутона, защото съм ви подбрал една доста готина игричка, която смятам да тествам. Така че от вас зависи. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставям с зирото и ви пожелавам приятно гледане. Купуваме ли? Купуваме ли? Витамини локпик. За какво са ти тия безполезни работи? Те ги има навсякъде. Защото съм бъхан с пари. Милионерче! Аз предпочитам да си остана милионер, махни се. Отивай и взимай си нещата, аз ще проверя тук дали има нещо, няма нищо. Добре, аз взимам ключа. Чакай. Бомба, бомба, няма бомба. Ако ме убият, си сам. Тични ми е. Няма да те убиват, приятелю. Айде. Ма убери златото. Къде си? В първата врата. Бях тръгнал към асансьора. Злато. Не! Не! Аз пия хапчетата и бягам. Оправи се, брат. Майко мила. Ами и то се преби 100 пъти на бананите, мисля, че. Пета! Шеста монстъра, не знам къде си. Назад. На старта съм още. Моля. Телепорт е при тебе, моби. Идва чудовище. Нали? И си седиш, все едно няма да дойде този да те загна кълца. Чакай. Чакай, ще дойде най-вероятно, ама... Няма да е сам, не забравяй, че са много. Един е за сега. Ще станат много. 9. Нищо не виждам, човек. Не, ти трябва и да О, не, той е зад мене. Не, тука. Той е зад мен обаче. Чувам го как се прибива на бананите. Къде е? Кое къде е? Чувам нещо! Чувам се едно някой бог мести сгради. Човек! Все едно съм на пристанище. Да, ще умра! И от двете страни ще умра! Михайлчо, къде си бе? Михайлката! Ай! Искаш ли още да играем? Да! Пускай ме, и асансьора мразя, всичко мразя в този мод. Айде, давай. Ключенцето е пак тука. Къде са пари и още пари. Имаш ли пари? Айде, отварям. Пари. Да се започва. Михаил. Моля те, не дей. Добре. Бананиш. Ама, остави някой лев, да аз инвестирам, а ти не инвестираш, мизерник. Именно. Към четвърта. Ти ги съсипваш, нищо не правиш с тях. Не натам, към окото сме. Ей, ти бавно развиващо създание, кое не чу към окото сме? Имаше пари. Отидах да ги взема, маста беше до вратата и вратата се отвори автоматично. Браво! Нищо, парите ми се запазиха, а ти ще си умреш. Виж какво взех! Бомбушка ли имаш? Бомбушка. Да, бомбушка. Ние сме към 6-та стая. А за какво съм ти? Снимай си го това сам. А, не. Ще седиш. Наистина не ми се седи, особено като не правя нищо. Еми да правиш, кой ти е виновен, че не правиш нищо, като си сам убиец? Виновен. Много пасивно играеш, никакви рискове не поемаш. Ще ти кажа спокойно. Тихо! Не ти трябва да е тихо. Влизай. А, добре, че го убиш, защото го погледнах. Не би ли ти щета някакво? Осма, не. Ей, сега го парички, минавам. Парички взимай. За тебе парички. Знам.
9, към 10-та съм. Не взимаш парите. Да, защото имам остана екрана. Нищо. Не е голяма. Абе, брат! Михаилката сега ще доведе и ще ти покаже как се играе играта. Към 11-та, нали? О, да. Да. Не да знам, да не би да следа нещо. Аз само те гледам как ходиш. Не мога крачиш, да преценя. Крачиш някъде и това е. Влизай. Този е някакъв червен, то не съм го виждал до сега. Как бе? Минавал е много пъти. Този с тези шарки не. 12, аз съм беше... го виждал. Това бяха с едно миньони от лига. Ох, не. Натрупа ни на едно място. Саше ми изтече за палката, докато го открия човек. Също ето го. Ето. Няма, добре, че стече. Даже да загаси сега, няма смисъл да я държиш. Айде напред! Не, си беше купил фанер? Не, много пари беше, не ми се даваха. Ааа... инвеститора. Млъкни. Оле, това го нацелих без дискам. 14 към 15. Натам. Пак идва изверга. Вижи. Спокойно, добър съм. Аз не знам дали чуваш от мен и затова ти казвам, защото може да съм... 15... 16... Ама 17. Защо е толкова тъмно? Ей, то ми свърши вече! За да ти е тъпо... Да, мигаше. Да. Чувам Гошо. Ей, го догонашката, айде още тъмно. А, не. Добре, не е тъмно. 18... 19... Нека бъде светлина. Единството хубаво на тая... На този мод. Какво бръмчи? Още една граната... Две гранати имам! То ще го мине. То ще убие всички чудовища. Аз наистина мога да ги пръста. Към къде бях? Към 19, добре. Бай се сега, бац. Право напред. Да, бе! Пич, къв е шанса? Виж какви рога имаш, хубави. Малко и. Чудесни. Ключ ми трябва. Не, не ти трябва. Трябва ти шперц. Аз имам шперц, кари да. Кари един хубав шперц. 21 към 22. Мигаш ли да знаеш? Да, знам. Искам да стигнеш до 48, стая и да умреш. Няма. Мале! Страховито е. Не. Ми трябва запалчица. А моля се запалка. Няма! Нещо! Трябва и светлина! Запалка, ес! Дайте му човека една свещ да си има. Парите. Да. Давай напред, 23. Че тя звучи не притесняват. И мене! 24... Витамини, не мога да имам повече. Скоро ще се учитам. Очните, още ядолки, витамини, очните, сокче, не мога да изпия, защото е мини. 26 към 27. Това не пиеш големия. Е... По-добре. Долу имаше нещо странно, не видях какво беше. А, още една мини, вземи си. Да. О, не. Ого. Гошо. Или това са очите? Гошо е. Да. Това беше клоун Гошо. Имам някакво минимално забавяне при отварянето и затварянето на шкафове. Ти не провери всички шкафове, може да има други цветлини. Да, защото бързам в момента. А, тия мигат! Чакай. Това значи ли, че ще дое? Това означава, че имаш някакво да ти се качил на главата, сигурно. Ми да, имах такова на главата. Ми няма никой, добре, тръгваме. Уау! Леле, този го изгледа се, едно му е любим. А стана тука ли съм? Не знам, напред си. Я провери шкафа първо, може да има нещо е важно. Няма време. Коба, бомба! Чакай. Влизи под леглото и после бомбата. А, това са очите. А, да, очи са. Колба? Взимай бомба. Мале, три бомби! И нула майкълчета. О, не, има проблем. Коя стая беше това? Тази стая, стой, върни се. Стой да ти кажа. Трябва да отвориш тази срещу тебе, дето е.
То на ключа пише по принцип. Трябва да го открия. Знаеш какво това? Това е вярно. 30... Мисля, че съм към 31. Като видиш ключа, ще разбереш. Просто го търси. Ти не отвори, не отвори нито един шкаф. Имаш да, витамини. Аз имам витамини на макс. Ма защо не отваряш шкафовете? Чакай. Не, тук трябва да си жертвам такова. Едно... Добре, обясни ми защо не отваряш шкафовете. Защото имам такова уста. Търся ключа просто. Ма то шкафа... Ключа може да е шкаф, пич. То се чува, нали знаеш? Не е нужно да го отваряш. Ма... Отвори скапените шкафове и не проверявай и не взимай нещата, които има вътре, ако не можеш да не ги вземеш някак си. Просто погледни настрани. Ето запалка. Къде е ключа обаче? What? Ох, паяк. Ама проблемът е, че не намерих ключа никъде. Аз лутам всичко. Защото това е в някой от тия шкафове, просто не се чува. Гледай как ги взима, бе! Нека имаш пари, колко ти е голяма устата. На целия кран ми е. Сега какво да направя? Още ли седи? Ми, чакай! Буквално взех три пъти пари подред. Значи постой малко и чакай. Къде не съм отварял? Отиди си замени колбата. И спи една пушенка. Къде имаше колба? А, има, да. А! Ето го ключа, тук е. 31, знаех си. 31, да. Wake me up. Не бе, защо трябва да е тъмно, бе? Към 32. Майкъл на тъмното. Насам? Какво чува? Това е изи. Чуваш ли стъпки? Да, много е изи. Не чувам стъпки. Ох бе, изкарах си акълът. Изобщо не го видях, това бана. Мале, как ме телепортна, как бъгна. Правиш. Ох, чакай, че ти ме стресира с това стъпките. Не, тука бе! А, добре, тука е. Чакай, не видях каква си е хванал. Моля те, размени ги двете. Чакай, чакай. Обърках. А, ето насам. Аз тази е от тази стена. Така. Добре. Куб 33! Отваря врати! И сега трябва да бягаме. Това е гадно. Радно е да бягаш. Напротив. Не трябваше да има очи в стаята. Бръм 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 бръм. Тичкай, Васко, тичкай. Тичкам аз. Имаше колба, можеше да я вземеш по пътя. Не можех. Как не можеше? Не, не успя, не че не можеше. Пате, нищо не виждам. Много мига. Между другото е точно на дупето ти, не се обръщай. На 2 см за тебе, Василе. Е, бавам тебе, не се притесняй. Удари се. Да. 42 към 43. Ла! Калют! Има шкаф. Ааа! Yes, Майкъл, дай му! Дай му! Ей, сега си... Убих ли го? Да, my head gone, bro, ти казвам. Той се съживява. Да, знам. Не знам обаче имаш на къде. Имаш три опита, но най-вероятно ще дойдат още Михаилчета. Не знам къде е вратата. Не ти трябва. Бе, боже... Коя врата бях? 43, нали? Не знам. О, не! Защо? Просто 244. Добре. О, това се пръста направо. Дали идва чудовище? Отвори шкафа, отвори шкафа. Мога да има хубаво. Ето, има хубаво, запалка. Пръснаха се лампите. 45 е сайдва вече.
О, майка ле, или Джеф, не, Джеф Пич, защо? Джефри! А, мале, то много се забави, бе. Йолската идва. Аре, бе, излез! Това ми свали хелт, защо? Борзай, Василя, Йолската е за тебе. Дали, бе? Да, видях го какво реши. 47 към 48. О, не използвам шперца. Много ути стървах тука, ама няма как. Точно това ще да ти кажа. Ама спокойно, то са още един ще ти влезе. Представи си, докато си на тази зона, с тола. Той дали идва? Не знам. Да, но не идва, не би трябвало, би трябвало тука да се резка. Надявам се. Ако влезе в библиотеката, значи си GG. Да. Направо му дъмтуйка е в устата тази. Да, да, с това направо ще го гръмна. Гали, къде падна точно до него? Ще го убие пак. О, магад, лега, лека. Айде да отваряме книгите. Оу. Василе, оу. Няма да повярваш кой влезе. Пич, нали съм до вратата, какво говориш? Ебавам те, безпокойно, безпокойно, бе, Василе. А, между другото, ако искаш ми кажи кода да ти помогна. Да, е, сега ще ти казвам кода. Стой. Така, събираме си книгите на спокойствие. Имаме още една граната. А, гранатата. Ох, ще ми трябват още бомби обаче. Няма. Взимаме лището. Тука. По тук. Дали ще има нещо ценно. Освен сигурно. Пари. А, ключ намерих! Това ключ, разгаде. Безплатен ключ, той струваше иначе много пари, това дето те хилва. А, отия, да, това е добре. А иначе струваше супер много пари. Поздравление. Колба. И супер много книги тука събрах. Чай взема колбичката, гледай къде е скрита, аз не мога да я взема, what? What не мога да я взема! За кого ти е? Безполезно нещо. Защото ми трябва. Добре, почи съм готов с книгите. Някъде ми псът, what? Как псътна? Къде да знам? Чакай като събереш целия код ми го кажи да ти го продиктувам. Е, да бе, много ясно. И сега този гледаше получил пач да може да се съживява. Е, имам още една граната, чил. Да, а Майкъл, като ти се появи по-напред е пак. Така, давай, записвай. А, 8. Да. 8. 5. 5. 4. 2. 8, 5, 4, 2. 8. 6. 5. 6. 9. 7. Браво. Слушам. 8, 5, 4. Побавно! 8, 5, 4, да. 2, 8, 6. 2, 8, 6. 56, 97. Мале, доста гаден код. Готови сме. Айде, 50-та врата, премината. Първият бос файт. И стигаме до магазинът. Здравей! Мога да си купа граната за 250. Вземи бомбушки, взимай бомбушките. Разбира се, че за тъмното, между другото, този апарат е добър, така че да ако го взема ли? Вземи. Добре, еми това е. Нямам повече. Ми, айде тръгвай. Няма какво да се бавиш тук. Добре. Ай, стига бе. 53. На, така. Знаеш какво ще направя? Ще взема тия пари и ще се върна си купя колбичката. Ето така. Да пинем. Прагматичен човек. Ох, жалко, че нямаше фенер, че щеше да бъде много полезно. 54. Еми ти ако отвориш малко повече шкафчето от сега, ще намериш със сигурност. Еми трябва да бъде светло, иначе... Много трудно. Запалката ми е накрая вече. Изгасил. Защо? Е, изгасил съм я. А, видях къде е ръчката. Много по...
Спокоен ще съм, ако държах граната вместо запалка. Не. Или дори витамини. А това как се използва апаратче? Това ти показва къде са ключовете в стаята. А показва ли правилните стаи, ако има избор? И мисля, че... Не помня, 56... не помня. О! Вземи апарата и пробвай, като ти пробвай. Чакай! Има и такова. Чудовище. Идва зърката. Да. Я. Чакай, не сега. Мале! Мале! Бях изтървал коня за малко. Това направо ти влезе в гащите. 58. Време е! Да минем тъс игра. Още малко. 59 към 60. Малутни. Още! Гранатус! 3! Отново! Гранатус! Бомбус! Същата работа, бе, О, тук мога да избягам към The Rooms. Ма не сме пробвали The Rooms-а тук, как е? Знаеш какво, тук сега ще изчакам да светне. Или то май не святка. Просто ползвай апарата, който взе. Ааа, и сега? Влеза в стаята и разгледай през стените. Където ти свети най-наситено, мисля, че е там. Разбира се, не оцелвай всеки банан, който минеш. Да, видях го, аз съм насам. Чакай. Това ми изгасна. Някъде тука светеше. Пич, покажи си го пак. И бе ръчки ти показва и ключове ти показва всичко, което ти е нужно да направиш. Да, виждам. Много е добро. Проблем е, че... Граната взех още една. Три от три гранати имам. Дърпам ръчката. Мале, това е много добро, наистина. Ако следващата стая има нужда да метнеш граната, се върни да вземеш тази после. Е, да. Къде беше, бе? Направо. What? 62. Моля се, дай ми нещо. Паричка. Нещо се щупи. Чувам куче. Ти чуваш ли? 62. Нищо не виждам. Сам чакай. И аз нищо не виждам. Ай, да, ви, ви, окей. Аско ще умрели, ей. 64. Ох, добре, светличко. Ох. Нещо идва зеления. Ай, зеленото животно. Това е гадно сега. Още му вика мицката. Лего кафе. Барзака! Мале нахалитет. Да, много. Пича е безкрайно нагъл! Почерпи го с нещо да се махне. Давам ти сива гъска водка, призовавам сега карта капан! Проработи! Да, със сигурност. А, коя стая бях? Няма значение. 65. А, монстър аз почти нищо не виждам. Чудовище. Да, има гадинка по тебе някъде. Добре. Почните яда. Брата си. О, пак ще умре от банани. Взимай си хелата там да не те убият банани. Батерия. Но нямам фенер. Чакай, отваряме. Наркоманска работа. Вземи буреняка първо да не стане някакъв фал. Страст на кристали! А това око не може да се махне. Взели от всичко по 4 или 3, колкото е. Да, взех, чакай, търся фенер, защото има батерии. Обаче няма батерии, фенер. Означава, че има фенер. Има в някои шкафове, които си пропуснал. О, устата, няма да взимам повече. Знаеш какво, че трябва ми съвсем малка пауза да ходя до туалетната, една секунда. Бум, бум, бам, бам. Минаваме напред.
67. Айде, доближаваме се. Нищо не виждам. Али ти. Зрение. Аз не мисля. Давай на обоняние. Добре, че окото ми осветяваше стаята, иначе нищо нямаше да видя. Окото... А между другото, някой път тия шитери са полезни в действието. Да, като да не повярваш. Нямаш... Ей, сега трябва да се появи ония с мутни, трамвая. Мутни, моля ти се, мутни. Коба, не ми трябва. Добре, айде, бягаме втори път. Е, в тия има много хуй неща някой път. Че не се опитваш дори да видиш дали има нещо. Зеления пикап. Направо. Така. Надясно. Втория рън е много по-лесен. Так, надясно. Да, каза този човек, който бърка пътя за малко. Да, защото мигаше и не видях. Еднакъв е по принцип. Няма газ, газ на Макс. Айде, лека. Но да, доста по-напред беше от предния път. Е, аз накрая пинах колба, за всеки случай. Зеки шперц, което е супер, нямам осветление обаче. Колко трябва да си изпиеш колбата за... Той е с автомобила вместо за Майкъл. Пак батерия и няма фенер. Не. 68. Ей, сега вече... Не знам. А! Добре! Банан. Видях още един шперц. Ех, то Мула. Си! Чай да не съм пред банана! Влизай! What? Как може да си... Ей! Знаеш къде беше? Знам. Беше буквално една стая до тебе, но... Не, беше чакаш. Пред две стаи! Не чаках! Бич, той знаеш колко бързо мина през тази стая. Той буквално дойде толкова... Ето го! Ама той току-що дойде! What? Управете си играта, брат! Добре, почти съм сигурен, че с тия предмети щях да го мина, а това накрая според мен беше някакъв бък, защото пича наистина не беше никак близо до мене. Жалко. Но, следващият път няма да кача епизода, докато не го мина. Така че бъдете спокойни. Надявам се този да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!